Кметът на община Стара Загора Живко Тодоров номинира от свое име и от името на ръководството на общината и общинска администрация за годишните награди Добротворецът Мария Жекова. През месец февруари 2016 година госпожа Мария Жекова без никакво колебание дари на обществеността на Стара Загора наследствена сграда за над 1 милион лева в идеалния център на града, пише в номинацията си господин Тодоров. Не са много хората, които в днешно време биха се лишили от имущество на такава стойност. Като истински родолюбец, потомък на революционерите братя Жекови, организатори на Старозагорското въстание от 1875 година, госпожа Мария Жекова предаде във владение на общината триетажна сграда, която до 9 септември 1944 година е била един от най-реномираните хотел-ресторанти в града. Скъп семейен спомен и повод за гордост, масивната сграда ще бъде дом на младите дарования в града. По волята на дарителката, тя ще бъде превърната в културен център за талантливи деца и ще носи името на брати професор Петър Жеков, чиято памет прави дарението. Добрият самарянин представляват годишни награди, учредени от Сдружение Самаряни за високо признание към отделна личност. Това е начин да бъдат идентифицирани и избрани хора, които заслужават всеобщо обществено уважение и признателност, вследствие на извършен от тях жест на добротворство към друг човек или хора, изпаднали в тежка житейска ситуация или беда. Церемонията по връчване на годишните награди Добрият самарянин и тази година ще се проведе в Държавна опера Стара Загора. Пощата на доброто продължава да очаква вашите истории, номиниращи добротворството до 12 ноември 2016 година.